Предаването се излъчва със съдействието на ресторант Кринг. Здравейте! Аз съм Мария, а вие сте с предаването Да ви е сладко. Днес отново готвим в ресторант Кринг с запрян и запрян ще ви предложи някои от ястията, които ще приготвим. Добър ден и от мен. Днес ще направим крем-супа от картофи с кротони от авокадо, кюфтенце от покълнала леща и накрая за десерт ще направим един ананасов сладкиш. Ами да започваме с супата за пряне. Би ли ми подала зелен? Аз ще ти ги подам. Нека да обясним на нашите зрители, че супата ще се приготвя без мазнина. Поради тази причина използваме авокадото, което е достатъчно мазано. Значи, може да разкажа нещо за лещата през това време, докато режа картофките. Лещичката я покълваме поради проста причина, че когато е покълната, по-лесно се усвоява от организма и човек използва протеините и в смисъл по-пълноценно организма успява да ги използва, тъй като непокълналите бобови растения съдържат инхибитори и те спират обмяната на вещества. Затова е хубаво бобовите растения по принцип да се покълват или поне по някакъв начин да се изкисват не за 24 часа, във водичка, преди да бъдат приготвени. Ние това го знаем, те бабите едно време са ги правили тия работи. Само и това. Ето картофките, морковчета и лука ги нарязваме и понеже после ще пасираме, няма значение големината, колкото са по-малки, толкова по-бързо ще стане. Целенето обелваме и също пак вече няма значение. Това няма значение, след което слагаме да се вари. Интересното е после накрая с авокадото, когато се завършва. Сега вземаме така приготвените нарязани зеленчуци и ги слагаме да се върт с малко водичка. И ги сваряваме. Да, ги сваряваме. Сега отиваме да ги слагаме. Не, без сучиците слагаме накрая. Значи, принцип в храненето е добре накрая към храната да се добавя солта и мазната накрая, когато вече е 5 минути до приготвяне на храната.